Какво ще се случи в началото на тази война? Смелостта да използват оръжие срещу други хора, аз считам себе си за лидер. Так, правим пари и времето лети. Карти на масата викат ми Каспар, ставам невидим кът пачкал за пейпър. Мръсни структури, аз съм креатор, имам агент на всеки километр. Здравейте на всички, това е епизод номер 2 на Морското братство и днес ще си говорим малко за нещата, които се случват в света. Ще си поговорим за събитията, които според мен ще се случат доста скоро и те ще бъдат повратни за историята на човешката цивилизация. Трета световна война е изключително близо, това е изцяло по мое мнение. За да стане лавина, първо се хвърля снежна топка. И тук ще затвърдя, че аз нито подкрепям Америка, нито подкрепям Русия, нито някакви такива простоти. Аз подкрепям човешката цивилизация. Аз подкрепям да бъдем заедно и да градим. Идеята за този епизод е да ви кажа, да се подготвите. В момента това ви звучи супер налудничево, но в мирно време си дръж барута сух. И за мен е важно да поясня, че тези събития са доста близо до нас. В момента аз, докато говоря, има хора, които се стрелят. Сега, точно този момент. То не е се стрелят, защото имат някаква война помежду си, някакви банди, ами по-скоро държавно ниво. И събитията, щем не щем, ще стигнат и до България. И също така искам да изкажа своите адмирации към Белята, който е основателят на Men of Varna. Може да откриете социалните му мрежи, тук някъде ще ги оставя. Този канал, всъщност, който той създаде, е с цел мъжете да се обединим, да тренираме заедно, да се развиваме и да градим. Също така ще се организират тренировки и от тук, но те ще бъдат пряко свързани с Men of Varna, защото той е инициаторът на това, което се случва. Последвайте го в социалните мрежи, отново да кажа, и всеки е поканен да присъства на тази тренировка. Няма значение дали си 100-150 кг, дали си добре трениращ, как изглеждаш, няма никакво значение. Ти си добре дошъл да дойдеш на следващата тренировка. Вчера влязахме дори в морето. Ноември месец сме, студено е, но калявката е много важно нещо и трябва да има дисциплина и да развиваме своя менталитет като мъже. Това е начинът за успеха. Трудни са времената, трябва да се ходи на работа, трябва да се съобразяваме с обществото, опитваме да правим пари по всякакви начини, матрицата се опитва да ни спре, но ние няма да се отказваме, защото сме мъжи, защото сме силни. Това е нещото, което е важно да се говори и да се казва. Да пиете хубаво кафе, да мислите трезво, да не взимате наркотици, пийте се витамините, яжте хубава храна и бъдете здрави и тренирайте. Това е много важно. Сега ще поговорим за естествения подбор. Какво ще се случи в началото на тази война? Да предположим, че няма да има ядрени бомби първоначално, поне тук в България. Да го предположим това нещо, супер. Евентуално някакви войски, неща, не съм запознат как се случват нещата толкова, не съм чак толкова компетентен, но съм запознат, че ще се случат. Естественият подбор е първото нещо, което ще покаже всъщност кой ще оцелее, кои са подготвени, кои са достатъчно силни психически, за да оцелеят, кои ще излязат навън, кои ще се бият, кои ще имат смелостта да използват оръжие срещу други хора, кои ще крадат от магазини, кои ще се крият. Много е тъжно, че в България има доста застаряващо население. Нашите баби, дядовци, нашите родители, роднини, доста от тях всъщност няма да успеят да се справят с тези проблеми, защото те никога не са вярвали, че това ще се случи, защото те са част от матрицата. Идеята на това видео е тези, които са будни, да успеем заедно да събудим нашите близки хора и да им покажем, че всъщност събитията, които се случват, са реални. Аз не искам да идва при нас, не ме разберете погрешно, но е хубаво да се говори, защото сме хора, не сме някакъв добитък, не сме някакви мишки, които си църкат в матрицата, ходят на работа, прибират се и когато някой като мене застане пред камерата и започне да говори и всички да си казват какъв е този говори простоти, я пуснете новините да гледаме какво става.
Буквално 99% от хората разсъждават по този начин. Затова аз търся този 1%. Защото аз се чувствам длъжен да изкажа своето мнение пред обществото. Защото аз считам себе си за лидер. Аз считам себе си за човек, който може да поведе хората и да им покаже правилния път към това да са по-добра версия на себе си. Аз също смятах да направя подобен канал за тренировки, но към днешна дата Денис Белята, който се зареме на Варна, има по-добра физическа подготовка, е по-добре подготвен да създаде такова нещо, адмирации. Аз наистина изразявам своите благодарности към това нещо. Смятах да създам подобен канал, но ето, че сега създавам отново подобен канал, който е отново с сходни цели. Че имам силите да го направя това нещо, благодаря на Бог отново. И така, хубав ден ви желая. Ако имате въпроси, свободно може да ги напишете в коментарите, ще ви отговоря, ще направя бъдещ клип за което. И така, бъдете здрави, бъдете смели, бъдете силни и бъдете подготвени. Отново казвам, в мирно време си дръжте барута суп. Бъдете войни, не бъдете пужици. Това е изключително важно, особено за мъжете и за жените. От 9 до 5 ходим на работа, так, правим пари и времето лети. Това бъдете здрави, силни, смели и млади.